че... И ето коя песен според мен е на първо място. Първо място. Място. Дано да тръгне. Както разбрахте, това е песента на Дивна, готов ли си за мен? На Дивна, готов ли си за мен? Дано да се чуваме. Следващата песен не съм решила. Сега решавам коя ще. Да. Естествено. Слушайте. Както разбрахте, това е Gangnam Style. Нека следващата. Коя да е следващата песен? Мисля да върна малко назад и да пусна една стара песен, само за да ви напомни, ако сте имали чудесно лято, само да ви напомни за него. Хайде бе, по-бързо. Много бавно тъй. Слушайте! По-бързо! Както разбрахте, това е Summer Paradise. Добре, не мога да се сета за други песни, така че явно това е Airplay Chart. Казах ви, че ще е мъничък. Ако имате предложения за песни, напишете ги там долу, на едно място, където пише коментари. Надявам се да ви хареса. Надявам се това клипче да ви хареса как съм разпределила песните.